синята ограда. Ти забравиш за синята. За синята, да. Синята бе боличе. Сега ще ти припомниш и ще пуснеш къщи и ще припомниш маршрута. Ето тук чупка ще има за голяма. Наляво, да. Защото тук го знаеме. Иначе може и отка да минем, ама не го знаеме. Тая чупка да не се пути. И още една ще има през моста и оттам нататък. Тук мъгла има и по-студено. Че това да го изключено. Хубаво записва Рости, точно средата е. Къде е синята ограда, нали виждаш? Да. Покрай ние трябва да се движим. Това е на пазара влиза. Това е тук, където имаше едни агнета. На пазара... Първо ляво, после вдясно, надолу и така. Все надолу. Все надолу, после пак надясно леко, после пак надясно и там. Виж, никакво движение няма. Да, имаше една пожарна, какво беше. Красив град. Много красив. Ето тук тясната дупка да не се подмиделява. Нататък беше. Да. Тук надолу. Надолу. Пазара е голям, безкрайен. Опа, ето тук. Знак има. Ета е трудната. Това е най-объркващата и после надясно. Спомниш, докато излизеш тук да ти отстъпят, това е този ъгъл много пречи. Ето е объркващо, ето. Къде личи? Ма той не е объркващо, просто няма откъде да нищо, има и забранено. Черпата работи ли днеска? Чакай, че на заден дава. Тя изобщо. Тя така се засили. Той има стоп. Той има стоп. И той минава. А тя се засили, ще да се начука в тази кола. Тя се засили, не можа да вземе завоя. Пияна сигурно. Виж, видяхме и щяхме да я зафиксираме, нали? Да. И кой е виновен, нали? Да. Ролю? Да. Бака е час. Да, бе, президента е велик. Документирано. Да, е центъра вече. Да, това е центъра Пенко, ние отиваме в дясно. Макар че табела сочи за наляво. Махнаха. Къде е табелата за тук наляво? беше горе. Това за Солон ли пише? Какво пише? Салоники. Мъгличка има, смок. Това е пушка къща. Пушек, мъгла, всичко. Да, пада долу. Не гледай, ако ти хареса лично. Нищо запомнещото няма тук. Да, това момиче ще да направи беля и на нас. Тя се заси. Първо на нас... Ако беше продължиш, тя нямаше да изчака. Аз я изчаках. Ако не бяха изчаках, защото ние сме с предимство. Тя прави ляв завой. Ще да мине и през нас. Тя ми стига, че прави ляв завой, да и на заден. И на заден, защото го оправя. Да. И тия двамата едно време, без мигачи и двамата. И ето Пенко чакаш 20 минути. Няма регулировка, няма моторчета. И сега Пенко ще видиш тук часове минаваш. един паметник. От дясната страна на паметника трябва да минеш. Като идваш със светлието. Виж какви турски сгради, такава Истанбул има кварталите, същия сгради. Без балкони, без нищо. Такива, точно. Да, няма балкон. Временно строителство като че ли. Значи има доста мюсюлманско тук. И тук кръстовище няма един знак. Няма нищо. И почват отляво, отдясно. Ще от тук мина, един от тук дойде. Кой кого пуска тук, никой не знае. Тук с ладата всички ще Ладата е върха тук.
И това е до там, до това кръстовище най-страшно. От там вече няма, не можеш да завърнеш. Видиш ли, Расти? Да, да, Хубаво е, малко надолу ако трябва или добре. Ама не Надолу, да пипаш, нищо това не снимам. ди. Да, сигурно тогава. Зелено дърчев газ. Газ, защото Газ. ти сега ми отвличаш 2 внимание, минути. това снимаш. 2 секунди. Това снимаш. Значи нагоре ще го дигаш. Няма панорама, много трябва да е. Ами сега чакай да излизем, там ще нагласиш. Сега докъдето. Чай това да не взем да дава назад. И той може да прави. Той ни мигач, ни нищо. Няма. Къде и тук О, виж. коте. Това е котарак мъжки. Къде дали да ги... Нищо долу не снимаш, всичко идеално май. Идеално е. Това е просто долната черта. А може да ще. Екрана е такъв широкоформатен. Не сме нагласили на нормален формат. Ще е дълго такъв панорамен екран. Сай гласовете не записвам. Не за обектива, формата, ти в компютъра как можеш да направиш екрана? 16 по 9. Значи широко е. Като ивица тогава. Ами аз без очила нищо не виждам. Ви сега дай да начукаме и колата, докато разгледаме. Сега да сложим очилата. Защото екранчето е малко. Но той плотно е плащан. Половината табло е затова играм малко начало е. Да. Начало, да. Аз трябва да се нагласи. Не, там ще спи. Ама той вече за колите го намува. Той сега не е интересен. Той не е интересен. Ето като видим кръстовище. Защото и светофари имаме. Аз забравям, че имаме и светофари. Може би няма ли? Ама не пипай и отпред. Значи може би така трябва да я сложим. Не знам. Стъклото пречи, бе. Стъклото на наклон. Е това да не е регулировка. Ето. Не. Аз гледам и зелено да фане. Сега щяхме да излизаме на магистралата, ако бяхме по околовръстното лето. А виж къде е, щяхме да излизаме. И край. И тук може да го нагласиш. И всяка спрем. Изключи го първо. Сега да се малко не беше. Да, правилно музика.
парни трябва. Говори приятел да се написнаеш на това го чакат. Това на униформа и сега това наредил рибарския магазин Пенко Трезъбци, такова отвънка. Явно работи за полицията, нашите чуват тук, каквото един до базика хора, века няма проблем, как влизате, като кръста викаш га ще резоните, без трезъбци да ги посетил. От магазина едно 20 трезъбят вземаш наредени на пълната, най-различни калибри и с тръжки направи. И капани става. Капани 500 евро, 500 евро, от тях да взема 20% към българите да вършила чия снимал са с 30 патки, така да почва. И спират с колите пред него, той номерата записва. Да, бе, с тези мамъшки с зелените глави. Видите, за те даже вътре под пресет. При нас вече е срамно с патките. Значи номерата записва на колите, на кое е продал и те обикалят и като видят. Видите, там издебните ги. Даже няма нужда да дебнат, че като отвори багажника. Да. Нали номерата записани. Опа, кой е това? Защото остави толкова трезъбци. Да. Лично проверих президент. Ти сега набирай сили, сега ти си най-основният сега момент. Да. Той е най-основният играч. За змейорките и за други. Аз съм по воблерите. Воблери, Първо сте по калмар. ние с тебе ще опъмаме въдиците. Това е лесна работа за въдиците. Лесна, ама след това първо въдиците ще опъва. Първо почва най-напред. Абе, те и почивате тия. Внимай, Озърчев, поле. И това, по-добре, че ми това куче изобщо мисли, че е камък някъде. Кой че е печара, бе. Ти ви се смеете. Да, но ни турмози му си аз. Он е фаща там, Той Пенко ги Аз съм като че поема това. виждаш, родопските. Някакъв българ, не той е възстрал да фаща, защото Любимия ни джип. Любимия ни джип. Тук е. да му пусне сега гумите буга. И да му изместа клатата. Пловдив! Оха, и гати изпадане на гледай повече от миналия път. 3 плочи се вижда. Повече. Оха. Ей, тук спари, Пенко. Май сега тук. Не бе, тук спарата, а Пенко е съвсем не вижда. И големи прътови. Сега така дойде да изкарам. Голямото, видите камъни. Това за първи път виждаме тия камъни толкова големи. Ние като бяхме с Пенко на плувката, се качваше и падаше водата. Качва се и пада. За 10 минути, да. Наблюдавате. Да. Камък открива така, че да пръста после го такива. Това ходят, разглеждат, харесват. Спира, може да е любоват се. Сега трябва да се продава галата. Гати отлева, да е. Погледни къде камъни докъде. Сега прибай нас го ще видим кое е. А предай там страшно. Ще трябва от това да фърляме от Не, скалите. в смисъл да видим отлива какъв е там. От скалите. Тия скали. Оха! Очи бавно карах. Ще да отрежа гола. Да не знам. Проверихме рек. Времето ги подмами. Той е дъртак, викам ти добре, ти хора правиш тук, като ни кълви. Ами времето е хубаво, вика. Ходи, мята да. Руски говори. Сега ще има движение гърча за кора да скорят на вода. Кучета няма на пътя, чакаш ти котките. Забелязах. Някъде може да дойдат да скарат празниците, Да, спокойно. И сега 20 коли пред Байнаско и плажът целият нареден с въди. Има някаква кола там. На рибарство. Място може да не вземе комат слага. Място трябва да вземем. Най-тихо е в този наш залив, ама там много се късат. Къде беше? Да, и зад коша. Дай направо и пръчките ще ги. Ами ако трябва на заден да дам в Не, тук на тревата. Тук нямаме много багаж. О, ние трябва.
Някаква замая пак. Това са племе... Това са внучите Внуци. сигурно. Тук се адве. Оха. Така, ключа тук да стои. Да. Авиатор има тук. Камерата. Камерата изключи.